Сепия – енергията на застоя. Сепия е образът на застой, както в тялото, така и в емоциите. Причина за това състояние много често е умората от домашните задължения, например при многодетни майки или домакини. Чувствата са замръзнали, безжизнени, сякаш животът е загубил цветовете си. Настъпва отчуждение, безразличие към близките, отдръпване от съпруга, раздразнителност към членовете на семейството. Светът на пациента се свива до самота, която носи повече комфорт от всяка социална среща. Утехата от околните не води до облегчение, а понякога дори засилва усещането за тъга. Въпреки това, има моменти на пробуждане при танцуване, движение, физическа активност. Тогава настъпва усещане за енергия и лекота. Обратно на това усещане, раздразнителността и гневът се проявяват след сексуален контакт, физическо усилие или опити за утеха от околните. В тези моменти сепия става критична, склонна към острота в думите. Интересен детайл е, че често изпитва облегчение и дори чувство на радост по време на гръмотевични бури. Сякаш природата отразява бурята в душата й. Дълбоко в себе си носи страх от бедност, от загуба на стабилност, но рядко говори за това.